така се е случило, пак почва много вилшо, прекъсва понякога. Знаете как и не е лесно. Като федерален агент, федерален бюро за разследване от пътна безопасност, уличната също, защото превода е малко по-различен. Пътна безопасност от Слад Полис Груп W. Аз го се изразявам по различен начин, той е едно и също, аз запомните Груп W ФБР. Пътна безопасност, нищо общо с това, което си мислите, защото е луд, излишни са разговорите. Сега, това трябва да се позиционирам на правилното място, по начин, по който дори няма да взема място и за друг човек, защото он трябва да мисли с правилно паркиране, но ако се заеда с мене, защо се застава по средата, случайно с българските плочки, не за всяко нещо, просто нали, за принципа, защо така и пък за сантиметрите, ако едно дете се заеде с мене, би казал, ами, извинявам се дете, ако ми е удобно, но аз съм се паркирал правилно, сега се сетих, пък да ти изглежда по този начин, все едно ще се паркирал Ферари тук, пък аз паркирах BMW 740 от 10-те години, с Ламборджини също и един руски звяр, зелен, пък аз съм със зеления. Само че двигателите са 2,7400 кубика. С числата за номер на велосипеда там няма значение. И това е най-добрият модел с 7400 пълна инжекция с хибриден двигател към бензинов двигател. Електрически тя е 500 кубика. Мога ви кажа, че е така. Но, нали знаете, когато в България, в Ню Йорк, доста неудобно да ти викат лудия, да се плаща безплатно, защото някой ти каже, че си мъртъв.